похвално, защо ми се караш. Добре, благодаря ти за тези изчерпателни слова. Всъщност, наистина, продуктите, които поне аз съм виждал създадени от твоите ръце, по твоя образ и подобие, са доста симпатични. Ето сега се сещам за тези гривнички с нощ, или какво беше? Продаваш ли още? Не, това беше бизнес, който се провали. Това звучи вдъхновяващо. И много харесвам да говоря много, защото после съм длъжен да го докажа. Кажи какво всъщност в момента притежаваш като бизнес? Do the math. Има вода. Да, която... даже е безплатна. Безплатното най-хубаво. Първата света протеинова пица. Партнирам с един от най-добрите готвачи в България. Емануел Юиджи, не знам дали го знаеш. Той е в Hell's Kitchen. Не. Не беше ли Варненец? Не. Той е черен. Той не е от Варна. Той е черен. Това звучи вдъхновяващо. Протеинови пици си има на глобално ниво, брат.